Здравейте, аз съм Зорница с разнообразни празни опаковки и моето мнение и впечатление за продуктите. Ще започна с най-нетрадиционни от хранителните продукти. Кисели краставички, но не маринованите, а тези, които са туршия. Мен много дълго време ми се ядеше, но след сезона на туршиите. И не можехме да намерим там, откъдето купувахме, някъде около средата на януари, началото на февруари. Се изчерпаха наличностите. Намерихме в няколко супермаркети, но когато отворите тя прозрачна опаковката, когато погледнете, в долната част имаше пръст. На тези попаднахме в руските магазини. Точно такива ми се ядяха. Съпруга ми не беше ял туршийски. Сега си измислям думи, кисели краставички, и на него много повече му харесаха, също както на мен, от тези маринованите. Продължавам с паста за тика масала, това ми е любимата. Пробвахме няколко и в хаотично видео споделих, че сме пробвали в Лондон, в Сохо, в индийски ресторант. Но от всички варианти, този ми се струва най-балансиран за моя вкус. Под балансиран имам предвид, че е пикантен, без да е лют, всичко е с мярка и точно такива ми харесват подправки. Това купувам за около 2-3 лева от iHerb, когато не ми достига нещо, добавям към поръчката. Представлява, вече няма опаковка, но представлява едно пликче с паста, която разтваряте в 300 мл вода, добавяте пиле или зеленчуци, варите до готовност и ще се повторя, но страшно много ми хареса. В хаотично видео разказах за моя нарушен глюкозен толеранс и това, че от известно време съм на кетогенна диета. Замествам брашната, традиционно използвани, с такива с по-малко съдържание на въглехидрати. Това отново беше от iHerb и е на Bob's Red Mill, супер финно бадемово брашно. Тук в здравословните магазини мисля, че беше около 100 грама бадемово брашно, около 8 лева, 454 грама. В iHerb е около 16 лева. Аз споделих, може би в Instagram, че открих, че най-доброто за мен не са ядките. В момента съм с кокосово брашно, но кокосовото брашно има вкус, който не е подходящ за солени рецепти. Тук е малко по-лек, затова отново ще си поръчам да имаме и такова за всеки случай. Шоколади. Знаете, от много години обръщам внимание на съдържанието на захари, но покрай кетогенната диета започнах да обръщам внимание на общите въглехидрати. И тук имаме един на Milmax Chocolate диетичен 290 калории с стевия, който не е лош, напомня малко на марципаните, на нещо тип кумалиса от преди много години, но когато обърнем внимание, общите въглехидрати са 46,8, а тук в тези шоколади, които относително скоро открихме в Lidl, са два пъти по-малко, 23,6. Това са JD Gross Ariba Superior 81%. Много ми харесва на мен този шоколад. Има някои, които имат кисела жилка, нотка, после вкус. Този не е такъв. Този е само горчив. Ако обичате черен, наситен шоколад, ще ви хареса. Ако предпочитате млечните, може да ви е твърде силен като вкус. Днес искахме да си купим още такива, защото когато ги видим, например има 4, купуваме и 4-те. Днес не ги намерихме, има само от другите им видове. Друг път съм ви казвала за любим шоколад на Хайди, 85% черен шоколад. Мисля, че са наравно с този, дори този е малко над него по любимост. Последните неща за хапване и пиване в това видео са от LactoFlor, натурални фибри. Оптимизира функцията на червата. Дълго време стоя в шкафа, не го бях използвала. Реших да го тествам и като вкус, и като усещане, защото някои от фибрите предизвикват подуване и неразположение на стомаха. Нямах такива с LactoFlor,
На вкус това е инулин от цикория. Разтваря се във водата, не напълно, остават малко бучици, но е все едно сте сложили съвсем мъничко количество пудра захар. По никакъв начин не е неприятно, много лесно е за прием и, както казах, не предизвиква излишни неприятни усещания. Този чай Yogi Organic Ginger Orange с канела и ванилия ви бях показала в един мини хол в Ugly Random в едно от хаотичните видеа. 12 пакетчета, около 5 лева беше, купих го от DM. Не беше по моя вкус, но за сметка на това Гена каза: "Уау, страшно много ми хареса." Той е върл, че е пиец. Много обича да пие чай. И през деня може да пие черен, зелен, такъв с кофеин, а вечер предпочиташе да пие този и ще купим отново за него. Над 4 години използваме каните на Aquaphor. Имам отделно видео, в което разказвам за предимствата на филтрираната вода и как да изберете каната. Почти през цялото време, поне 3 години и половина, използвахме само филтър осмица. Този е шестица. Бяха 4 филтъра на промоция, излизаха много изгодно в сайта им. Във Варна и София има безплатна доставка, така че си поръчах от тях. И за мое, не знам дали е очудване, но има същия вкус като осмицата. И затова вече спокойно ги редувам, в зависимост от това кой е най-изгоден в момента като цена. Гел Алоэ Вера от iHerb. Този ми допада най-много, използвам постоянно в маската си за коса, нанасям тази маска за коса преди всяко миене, защото пък на всяко миене и изсушаване използвам преса за коса, за да се държи косата ми прилично, и единствено с тази домашна маска за коса. После косата ми е жива и бляскава. Споделяла съм в хаотично видео как си я правя. Алоэ вера, рициново масло, глицерин и малко шампуан, или последния път пробвах вместо шампуан, който да направи една прекрасна бяла, малко по-гъста емулсия, пробвах да сложа ксантанова гума. Емулсията не стана бяла, стана лигаво, но точно като маска за коса и ми хареса, така че може би ще редувам и с малко шампуан, или пък с ксантанова гума. 3 измивни продукта. Говорила съм за Сиен Бебе. Прекрасен продукт за измиване не само на детска бебешка кожа и коса, но и за всички останали, които имат някаква чувствителност към содиум лаурил лаурет сулфат или амониев лаурил сулфат. Вместо това е с лаурил глюкозид и кокоамидопропил бетаин. Имам отделен пост за него в блога си. Още нещо, за което имам пост в блога и което много ми харесва, е този течен сапун с сребърна вода на BOG. BOG ми го изпратиха след едно видео, в което показвам, че в кутията на Goldbox имам мострички на шампуан на BOG, и ми предоставиха да тествам и техния течен сапун с сребърна вода. Отново, както казах, има пост в блога за сапуна, за шампуана и за измивния препарат за съдове. Много любим сапун, мирише страхотно, изключително нежен е. Никъде не пише, че е течен сапун за ръце, просто е течен сапун със сребърна вода. Ми мирише на дъвка. И съм го тествала и върху лицето си, без абсолютно никакви раздразнения и някакви странични ефекти. Прекрасен продукт. Още един измиван продукт, който много ми хареса, е тази мостричка на Sebamed, която пристигна заедно с други мострички, когато си поръчах слънцепредпазен крем от сайта им. Това е Dermasoft емулсия за измиване с пантенол, който е провитамин B5, против дехидратация, против раздразнения, изглажда кожата, много нежен. Използвал го целия, 20 мл за измиване на лице. Бих си купила такава по-пълноразмерна опаковка, защото много ми допадна. Етерично масло от портокал на Profissimo, които са марка на DM. Знаете, у дома винаги има портокалово етерично масло, което използвам главно за отстраняване на много упорити,
лепкави следи от етикети. Това свърши отдавна. Това е масло само за външна употреба. Както мен, за етикети в никакъв случай не е да го добавяте към сладкиши. Тук са нарисувани едни страшни символи. Има масла, които са биоорганични и които може да слагате вместо есенция. Имаше такова в кутията на Good Box преди време, с което правих сладки и страшно много ми харесваха. Това не е такова, но за сметка на това е достъпно. Беше 2 плюс лева. Дори не е на промоция, понякога ги пускат на промоция и излиза около 2 лева. Ще ти купя ново такова, за да си имаме. Да, това е мъжки дезодорант против изпотяване, Old Spice, който използвам аз. Самия подвид модел е Wolf Thorn, вълчи трън, и мирише на дъвка или на някаква мултивитамин плодова напитка. Мирише страхотно, по никакъв начин не е мъжко. Най-много харесвам ефекта от домашния дезодорант против изпотяване, но пък от него получавам раздразнение на кожата заради содата и трябваше да измисля нещо друго. Пробвах какви ли не, купих си от iHerb един спрей кристален с някакъв кристал, беше изцяло натурално, абсолютно по никакъв начин не действа. Това има прилично действие. Няма алуминий, но има други съставки, които не са най-натуралните или най-изчистените. Продължавам да търся своя си натурален, безопасен, но все пак ефикасен дезодорант против изпотяване. И последните продукти са грижа за кожата. Започвам с тези мицеларни почистващи кърпички на Нивея, които първата кърпичка страшно много ми хареса. Първия път, когато ги използвах, една на едното око, една на другото, миришат много силно. Не знам защо след първия път нещо не се погодихме. Дали аз използвам някаква по-трудна за сваляне спирала, защото използвам само цветен балсам за устни, спирала, понякога руш, понякога очна линия, мицеларна вода или едофазен лосион за сваляне на грим, но после задължително го измивам. Преди да нанеса увлажняващата грижа, която много време беше чиста хиалуронова киселина. Това е последната хиалуронова, предпоследната, която използвах. Последната чиста. Използвах серум с хиалуронова киселина, който нямаше толкова добър ефект. Имаше и витамин С, сега не се сещам. Може би Serendipity беше марката, но не ми допадна. Това е прекрасен серум, който е като глътка вода за кожата ви. Когато кожата ви е дехидратирана, говорила съм, отново говоря за това, се опитва да запази последните си частички влага, като се свръх омазнява, получава се лющения, опъване на кожата, усещате я суха, а тя изглежда мазна. Също така по-често запушени пори и пъпки, лющения, зачервявания и такива кожни неразположения, ако не ги наречем проблеми. Това купих от iHerb, беше около 30 лева, използвах с удоволствие цялото. Хареса ми повече от хиалуроновата киселина на NAL, защото тази няма аромат. Аз имам малко особено мнение към ароматите, но след като свърши, имаше един прозорец, в който не използвах почти нищо. Пробвах отново да се върна към масла, но не ми се получи. И намерих онлайн доктор Деван Лим, който е сертифициран дерматолог в Брисбейн, Австралия. И той говореше за любимите си хидрастиращи кремове за лице. Аз съм отворена към тестване на нови неща. И той показа този Hydra Face Intense Leger на La Roche-Posay. Това е празната му опаковка. Така изглежда, така е вътре. Прекрасен е и след няколко употреби, да не кажа след първата, ми стана любим. Той също е с хиалуронова киселина. По-скоро като флуид. Изключително лек е върху кожата. Не омазнява, но тъй като задържа влагата в нея, след няколко дни, да речем след седмица, десетина дни, буквално се
преобразява и изглежда озарена отвътре. Когато наближихме края, отново си поръчах още една опаковка да имам. Във Варна ми е трудно да намирам La Roche-Posay, затова намерих онлайн аптека, където над 40 лева е с безплатна доставка. Този крем е 33 лева и стотинки. В тази аптека не на промоция. И с още някой артикул. Имам отделен пост за него, където разглеждам и какви съставки съдържа в блога Aglio.eu. Ще оставя линк в описанието. Два прехвалени крема от типа YouTube ме накара да ги купя. Този си купих в малка опаковка, прехвален от Niki Tutorials, като основа за грим. Не ми хареса. Аз го използвах под BB крема на Миша, но се свлича, омазнява кожата ми. Всъщност не съм използвала BB крема над крема на La Roche-Posay. Трябва да го тествам и него. Но за моята кожа, която е, когато не е дехидратирана, и правилно полагам грижи за нея, е нормална към комбинирана. Това не е подходящо. А този крем, 8-часовия крем на Елизабет Арден, е изключително хвален от Лиса Елдрич. И аз реших, че трябва, когато си го купувам, да си купя най-голямата опаковка, която намерих тогава. 50 грама, говорила съм за него в английския си канал, Зорница Павлова, в продукти, които купувам и не използвам. С моите темпове на употреба е почти невъзможно за един човешки живот да се използват 50 грама. Активната съставка е петролатум или вазелин 56,8%. Има и допълнителни други съставки, като салицилова киселина. Има много специфична миризма. Очаквах да е крем чудо. Добър крем е. Някои от употребите му бяха страхотни, но не е нещо, без което не мога. Да, много от ютюберите, които гледам, си слагат на устните. Това е най-доброто за устни. Тук съм пристрастна. Балсама Z by Zori. На мен най-много ми харесва да си слагам вечер върху устните. Бих си купила отново такъв крем, за да имам, но във възможно най-малката опаковка. Ако има около 10 грама, мисля, че ще ми бъде достатъчно. Надявам се информацията в това видео да ви е била полезна, интересна или разтоварваща. Ако харесвате разнообразното съдържание в този канал и искате да ме подкрепите, може да натиснете палец нагоре и да се абонирате за нови и свежи видеа. Радвам се, че бяхме заедно. Ще се видим отново в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!